Хайде. У Михаил сте Мириам. Мамена магата чендато ми, то ми жърнато ми, сарта чендато ми. Вие знаете какво да правите, бе, хора. Булката! Булката! За булката! Екс камена, той за тъбошъл. Че оздравя, Мишо. Ко става, брате? Уштар певеца. Мен тринбайно, Борко смел. Няма кера отсъствие. Мен не микрофон има, Ангел. Добре, първо Дил Парес тогава. Добре, он ме като кайде, певците. Няма ги. Аз и Борко сме тука. Дай парите. 100, 200, 300 лева от Мишо и от Мариана. До тука, добре, де, окей. Споко. Младоженците и кръстниците, Силвестър да дойде тука. Силби, айде. Ау, Боркус, да бе. Добре, какво да бъде? Ме жена, Ангел, Борко жена. Айде, по-накратичко, по-ясно. Ясно, точно и кратко. Алецки, соло момчета. Сватбарите също да забавяват. Спортно елегантно всяката прическа. Никой да не пита ко прави кожеска Сандина Джули. А те сме били 100 пъти шокямаме на каягили. Чоп тарикат, ел паради, а без обликат. Баш ме раклия, носи сарче, върдите голямо. Кара Мерцедеса собона, мамо. Чоп тарикат, ел паралия, без обликат. Баш ме раклия, носи сарче, върдите голямо. Кара Мерцедеса собона, мамо. Шпикера да си заема мястото. Айде, ча беше. Така, казахме 300, 400, 500. 500 лева от Михаил и от Мариана и от цялото семейство. Нека да бъдат живи и здрави. Какво да бъде? Уивус и Жетка. Бъдещите сватови. И всички техните батковци да заповядат тука. Лелите, ватковците. Мациан. На Мацин, кой се бъркай се. Де, алелелелеле. Лелелелелелелеле. Аки каки лава вдае. Аки каки лава. Усопенена. Haydi o tekele, sari tekele la sar. De И живка тонка така, живка. Ле. Яша Боги! Йо! Една пара, соло, една пара за Борко.
Борко, специално от бати Митко. За Борко специално. До, момчета, до. Mi famiglia si domo domesse Pozzi sorali o la cicinese E la cema non sceglie che rina la cime E canilenghe che rina canilime La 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 Dell'ente la sassibe Ehi dell'ente la vestibe Dell'ente la sassibe Amariccia bene champione Dell'ente la Oceanabara Dell'ente la vestibe Dell'ente la sassibe Amariccia bene champione Коги един хубав котленски кичек за жетка специално. И за живка. Ханжалу Кечаков за жетка. Айде! Йо, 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 йо. Чак, чак, чак. Тичано и жетка ти. Ей, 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 ей. Слашала ти. Айде. Ей, ей, ей. Слашала ти. Браво, момчета! Браво, Токи! Браво, Токи! Ту-на-на-на-на. Благодарим. Може ли сега, ми ту сега дюн се вика, може да справиш. Така, 100 лева. Иван Чустати и Асенята, 100 лева. Нека да са живи и здрави, те са прибрака поради технически причини. Нека да са живи и здрави. 150 лева. И Миткуста, ти и Емилията, и Димиркуски чай. Акиде. 150 лева, нека да са живи и здрави. И Димиркуста, ти и Ейшата. Къде си на кака? 100 лева. 100 лева. 110 лева. 100 лева. 110 от все там. Нека да са живи и здрави. Така, продължаваме напред. Така, който е наред. Така, бати Митко оттича и неговата съпруга. Митко и Маша оттича, подаряват 200 лева. Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Това са едни много готини хора, които много обичаме и много уважаваме. Уя Шерагас, да му бати с Уя Шерагас. 150 лева. Нека да е жив и здрав. Мага Миткус. Ой, Согрангото, тут Согранго шофьори са. 150 лева. Живи и здрави. Мопати сте. Добър вечер, Мемет. Така, братовчеда на Елвис. Братовчеда на Елвис у Мемет. Изкара една голяма пачка, момчето. Ами нека бе, какво? Мемет и Нетка. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 500 лева първоначална вноска на граден фонд награда. 500 лева. Добре, 500 лева от Мемет и от Нетка, нека да са живи и здрави. 20 точки за Богомил. То Соръкът ка. Да, те всичките са тук. Ей, това е, бе, такава искам. О, право Хасамя Тенкин. Колко? У Бати Сашкос, у Хамза с горната компания, Мага Васили Стенкилкатка с неговата компания.
всички те да заповядат, паганините той да заповяда тук. Живи и здрави, благодарим на братовчеда Невет и на Нетка да са живи и здрави. Така, 200 лева, Можандров, Жорус, Темикака, Марианча, нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови за винаги. И Емилия, 50 лева, нека да е жива и здрава. И Марианата, 100 лева. И Сергистата и Радката, 50 евро. Само да ги взема набързо парите. От Диего Бент. От Диего Бент и от неговата съпруга подаряват 100 лева на малото семейство. Нека да заживи и здрави. Галенуско, чоп от Анелис. Обичам те, брат. 100 лева у Василисти и Надя подаряват. Нека да са живи и здрави. Дами и господа, сега при мен е другия братовчет на Елвис, Любчо, с неговата съпруга. Подарява една пара на оркестъра. Направете път на шефката си минор. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Мъжки прави, не стина да работи. И не прави да бързи обороти. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави дъждо пади, как се прави. И така, 100, 200, 300, 400, 500 лева от Любчо и от неговата съпруга и на пара с оркестъра. Да продължава. Така момче. Направете път на шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Аз ги прави, не спира да работи. И не прави да бързи обороти. Направете път на шефката, шефката. И учете се, Шефката, шефката. как се прави дъждо пъкоти. Милиони прави на Живи и здрави, Любо! Бог да ви благослови за винаги, брат ми! Така, 10 точки за оркестъра. Яша Боги! Така, гостите от Ивански и Росистат и Ангелината 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Може ли кутията да ми я дадете тук? Бороли? Къде? Дима Анди като каче на Шиди Касо. 100 лева и Росиста и ти Ангелината да са живи и здрави. И Красиста и Христината 100 евро. Европейска пара. Нека да са живи и здрави. Така. Браво. Моята жена Донка. Донка Филипова, най-красивата жена на целия свят. Ай, и български. За Богомил, за майстора на кларинета. Горчи! И за Громей! Изкарай го да пръдна. Така, 300 лева от мене и от моята жена за младоженците. Нека да бъдат живи и здрави младоженците, като им пожелаваме да имат много деца.
Като казвам много деца да имат. Защото това е смисъла. Близнаци, близнаци. Дай Боже, амин. Това е смисъла на живота. Това е моите пожелания и изливам всичките благословения на Господа върху тяхното семейство. Мусастрите ми састрите, нека така цялата компания да заповядат тук. Братовчедите на жена ми също така. С жените си, с мъжете си, с масата, напротив да вземат масата да я докарат тук. Един хубав кючек. Кой кючек остави? Благодарим. Браво, браво, браво! Живи и здрави цялото семейство на жена ми. Бог да ви благослови за винаги. Така, Амин. продължаваме нататък с даряването. Молим да има ред. Така, Хамза Стати и Нелата да са живи и здрави и за най-хубавата красива внучка, за Нели, за малката Нели да е жива и здрава. Амин. Подаряват 200 лева на малото семейство. Бог да ги благослови. Едни хубави, готини хора, които много обичаме всички. И да. Една пара за Богомил. И за И за водещия. и за викача една голяма пара. Нека да се жив и здрав. За водещия Бате Савина Милко. Сенов. Значи мага Хамза Мотълък е за всички буранги, соранги и който го уважава да продължава един хубав кючек. Така, Боги, една хубава двойка, оригинал на нашите двойки. Живи и здрави, бате Милко, Бог да го благослови. Така, бате Сашко, Соло. Ей, технология. Така, бате Сашко, 200 лева с неговото семейство, нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови. Добре. От Севдалина и от нейния съпруг 100 лева, нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Живи и здрави. Number. Lamborghini. Така. Деси и Мартин подаряват също 100 лева. Нека да са живи и здрави. Валю и Соня. Ами лами вече мацила ми гозни съждам. Валю и Соня подаряват 100 лева. Една пара за оркестъра. Number. Ще те кача в колата, ти си причината, я ела тука при мен. Аз не мога без теб, ти не можеш без мен, ще ми бъдеш любовта. Ще те кача в колата.
Откази от деветки. Благодарим, живи и здрави, вате, Сашо. Бог да го благослови. Така. Да. Така, от госпожа Дерушка, специално той Георгия в Германия, да е жив и здрав и той, подаряват 100 лева българска суха пара. За Богу Кинг една пара специално. Софрала валаса. За госпожа Дерушка. Благодарим, момчета. Така, братовчеда, един много специален братовчет на младоженеца, това е Митко Калията. Кай си Гюлгесо? Гюлгес! Кай си, Анча? 10 лева за викача, оригинално за мене. За мене 10 точки да си ми жив и здрав, прав и корав, като текесарската крава. И 300 лева награден фонд, награда за младоженците. И Георгезята ти Калиста. Само братовчедите. И Донка, и Елис, у Елвис, там тук красниците, дето са. Само за теб, кючека братовчед. Оригинално тълава. Кючека братовчед. Айде, Андре! Пожелание на вилата, оригинално си бемол, момчета. Баряргюм чаяем, байраргюм, акана бори ойкаш, камокел педале, спедая, пепрале сариле. Баряргюм чая, байраргюм, акана бори ойкаш, камокел соло. Искам да кажа с камерата да ма сима. Ела тук. Това е моя учител, чистокръвен по душа. Крум Филипо! Маров тумичай, Маров ти дая, Маров ти даря, ти чаби сариде. Маров ти дая, Маров ти мея, Маров ти чая. Te prale o sarile ama. Agite kille nasadera, ratsatara, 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 ratsatara. Катрински нафтомисари кипов. Драскай, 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 драскай. Набери до мен мацо. Драскай, драскай. Ра, и раца
цацара, тира цацара, тира цацара, сера, тира цацара, тира цацара, тира цацара, Браво, браво на Борко, нека да е жив и здрав с цялото семейство. Продължаваме напред с подаръците, дами и госпожа. Така, здравей. Така, това е първата братовчетка на Елвис. Марина, дами и госпожа. Иска да покани всички свои батковци, чичовци, братовчеди, братовчетки, снахи, зетове, всичките тука. Ако ме чувате, те май са тука. Да, фамилията. Айде, Джорджи, ако обича да свири нещо за душата. За Марина специално, която поздравява всички свои роднини. Специално за бати Митко! За бати Митко! Благодари! Браво на Марина, нека да е жива и здрава. Така, тя подарява 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450 лева от нея, от Марина и от нейното прекрасно семейство. Нека да е жива и здрава. Супер! 450 лева. Указаята цели пестърнати. 400, 500. Така, следващия, моля. Така, Митко и Мануела поздравява, подаряват 100 лева на младото семейство. Нека да са живи и здрави. И Василиско Чов. Царта нам. Марко, да и се яко написи редико, Марко. Марко Плей. Оригинално. Подарява 100 лева, брат ми. Жив и здрав. 10 точки за Джорджи. Той килнеска Маркуска соура хасаме леска пратовчедо е панда кон. Соура бе, хасаме. Пон джанната ми. Хайде. Красавец. Яшаморски. Дами и господа, Соло Вървани, майстора на бас-гитарата, Ангел Моряка! Моя бас, моя! Само Вървани, потико. Специално ми пенкам Ангела, чот гизел. И Любчески Руми, Янка Вакарла Кеке. Специално Чок Гюзел и Соуранги. Да продължава кичека. Специално Мапенка и Янката. Агиде.
Янчове, благодарим, браво на всички танцуващи. Нека да сте живи и здрави, прави и корави, като тикисарските крави. Следващия, моля. Така, сарцето Ана. Ангелчо, дава. Ай, Дорат Йоананис, да са живи и здрави, подаряват 100 лева, Бог да ги благослови за винаги. Сарцето Ана по. У Василис, от Цукуро Василис. У лагери. У лагери. Лагери. 100 лева. Нека да е жив и здрав Васил. Така. И си мачар. Специално за Фадиес. И си мачар. Матарала. Акита. И си мачар. Матарала. Акита. Kusari, it's your birthday. It's a party. It's your birthday. Kusari, it's your birthday. Чорти ми долига, чорти му пушум, чорти му пукан. Така. Така, от момчето и от Минка, Германия, подаряват 50, 100, 150, 200 лева български пари. Ти сеността ти Янчата, 100 лева. Нека да са живи и здрави. Бог да ви благослови за винаги. Амин. Всички вас. Следват, Жетке, аде, сацирато, жарато ки. Дами и господа, аплодисменти за Жетка. Така. Гале, ела тука. Ама по-набързичко, айде. Масов. Расала Хайер. И Живка телка така. Бараргюм чая. Специално Жетка, ки поздрави. Ти поздравила ба хламики за бъдещите хламики. Добре, да си жива и здрава. Бараргюм чая, бараргюм. Akala bori voi kaçal Kabuk ne bedades Bedaya Pepralin sarine Baner yok saya Baner yok Akala bori voi kaçal Kabuk ne bedades Bedaya Pepralin sarine Mano tumiçay Mano bedades Mano te prale te vede sanine Mano cominciai Mano te dades Yaşa Bileko. Mano te prale Bileko. te vede sanine Благодарим и Жетка ки. И Живка ти. Ти рачитус. Лака приятелки си Живка, приятелки си. 100 лева подаряват на младото семейство. Ивелина и Сашо подаряват 150 лева на младото семейство. Нека да са живи и здрави, прави корави, като тикисарските крави. Така, фанито ти уламят, нали? И цонката от Тропако 100 лева. Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И Емикати у Мартини 100 лева. И фаните у Амет. Обичам те, брат, да си ми жив и здрав. 100 лева от Амет и от Фани. Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Момчета, не мога да чувам. Извинявам се, обичам ви много. Християни Зоза 200 лева подаряват на малото семейство. Нека да бъдат живи и здрави. Янчиста ти Асека семействоста 150 лева. Една хубава снимка за спомен. Снимка.
Не сте готови. Матото. Но аз съм готов винаги. Браво! Следващия, моля, здравейте! Мила и Личо Балъка дават 100 лева. Нека да бъдат живи и здрави, Бог да ги благослови. Желка и Михаил подаряват 100 лева на младото семейство. Една пара за оркестъра да се жива и здрава. Един хубав. Благодарим. Добър вечер, едни готини хора, дами и госпожа, Ангел и Веси. Живо здраво, сукерянча. Ангел, иризи нордика, не кара да се. Стара се мистерия у Ангели звакърла, чело праяврамаш. Махоха. Чесо праявран ти чеса. Хайде, акана. Така, Ангел и Веси, сериозно, Ангел и Веси подаряват 150 точки, 150 лева на награден фонд награда. Готлис, един хубав оригинален гачек, 10 точки за... Пале оправле чеса, колеги са. Специално Якуските и Билбаки! Специално Макака Тораги! Оригинално! И ти си готов, и аз съм готов. Така, козета цели писарнати. Да. Така, следващия, моля. Мага Личус. Един много добър човек на първо място, мога да кажа. Дълги години работехме заедно и един много хубав музикант. Няма какво. Томарага Иличус Стажанин. Ало. Аплодисменти. Хайде! Така, Иличо и Зоза, нали киде? Мага Иличо с мотела Лескарумята и Средно Зоза. Он е, той, да. Он трин Зозас. И Средно низ Зозата. Ти Иличуста? И Зоза ти озърча. 100 лева. Нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови винаги, завинаги. И една паралеска кювески. Да. Тромпетинго кечако чавалер. Все едно се амаз в Перковица.
здрави, айде, кажи. Оригинално, нашите кимто. Така, Чанко е тук при мен, един много хубав, добър човек, един хубав колега, музикант, който подарява 120 лева на малото семейство. Като поздравява сватбарите Митко и Дежда, специално от Чанко и от неговото семейство. Така, Богомил и колегите с един бърз кючек. Благодарим ти, Чанко, да се жив и здрав, брат ми. Така. Така, и Филипуста 40 лева за малото семейство, за младоженците, подарък. И 10 точки за оркестъра. Ще ви залъкла чезин. Манга оригинално, стабилно. Хайде. Браво, браво, Филип, да си жив и здрав, брат ми. Аплодисменти за тези млади таланти. Яша, добър вечер, Мишо и Асито. И ни много готини хора, да сте живи и здрави. Така, 10 точки за мене. Момчета, съжалявам, ама това са за мене специално. Лично за мене, така казва Михаил. За Богомил 10 точки. Това са за тебе. Мага Митко Стелка, така, телескопрало Асан от Генч. Най-бара квартири са в Хогизан. Най-големите квартири, най-бара квартири са в Хогизан. Елача само ленги, сега мишам жукелагата. Сусяс кака. И 150 лева от Мишо и от Аси, нека да са живи и здрави. Един хубав кючек, айде. Боги, давай, брат ми. Боги Кинг! И така от Аси до специално пристига 10 точки за Богомил да продължава кючека. Браво, нека да са живи и здрави. Благодарим. Нека да са живи и здрави всички, които си подариха подаръците. Така. Живо здраво, бе, Ники. Тук при мен е един много хубав човек, един колега. Никито 100 лева подарява със своята прекрасна съпруга. Нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови. 10 лева за братовчета му за Богито. Леска ага дисти, леска приятел, ага Мишка сте, ага Шамиликус. И всички приятели на Никито да заповядат тук. Шамилико да вземе кларнета малко да свири. Шамилико да вземе малко кларнета да свири. Шамилико да свири малко.
Долината на вълците. Давай, давай, давай. Ари, после или сега, когато искаш, давай. Така, дами и господа, имаме изгубени ключови на БМБ-то. На кой са? На младоженеца. Няма да ти ги дам. Така, Милка и Янко подаряват 150 лева на малото семейство и 10 точки за мене. За Богомил, добре, добре. За Богомил. Един варненски кючек. Не, за Шамиликус. Долината на вълците. Така, Мишо долара, дами и господа, подарява 150 камъка, 150 точки подарява Мишо долара с неговото семейство. Нека да са живи и здрави. И за Богомил една голяма пара. Ние сме ложи. Така. Точно така. Така, окей. Дами и господа, 1,5 орей си тръгни зла. Самото жена са менгит, по-сигута на хора. По-сигуря. Така. И Миткоско най-баро приятелус. Роя са ка халита, маро, оригинално. Това кърла, Шамиликус. Поздрави зла и Миткос, Леска Казаин. Поздрави зла и Дежда. Поздрави зла цялото семейство. Нека да са живи и здрави. Стара Загора. 150 лева, 150 точки, 150 камъка.
Магаша Миликуста, една пара за Боги, лично от баща му. Аха. Айде. От татковите кючеци. Браво! Благодарим! Така, майсторът на кларинета Богомил Алексиев подарява 150 лева. 150 лева на малото семейство. Нека да бъдат живи и здрави с малото семейство. Нека да бъдат живи и здрави със своето младо семейство. Къде? Който поздравява младоженците. Айде. От сигурно ножис. У Ангелис. И Чириклиско Ангелис. Дела 100 лева паро мяса. Нека да е жив и здрав. 10 лева и Богомилиски. Борко, къде си бе? Ела тука. О, ма порела, мена ще обреза. Мена ще пората лава. Тел кек народно зедно обрезала. Да, айде Борко. Специално и ангелиски. Ти я не леки. Талава, оригинално. Сол диез. Ternasio, panda zoralosio, kerava boti, adnali kalava modinari, echavenge, te alav koturmaro, o deve baro, mesiom bot bachtalo. Ternasio, panda zoralosio, kerava boti. Echavenge, te alav koturmaro, o deve baro, mesiom bot bachtalo. Yaşa! Şov! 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 Oşe bari ot angel! Oşe bari yaş angile! Благодарим на Борко, нека да е жив и здрав. Благодарим на Ангел. Така. И Снежата и Ангелиста 100 лева подаряват, нека да бъдат живи и здрави. И за ефируско право. И готинуско чово Ангелис. Батко Мишелио, първоначално с 50 евро подарък за малото семейство. Чок шукар. Окей. Ай, месото мотел, ой, месото. Няма, ой, мотел. Галито да дойде тука. Да не забравиме Дюнсевията. Да заповяда тука пару мяса, гюве си боролил кръстнико си кръстничка. Да заповядат на дансинга.
Мага Желю с мотела, извинява се много, но няма за какво, всичко е наред. Всичко е окей. 10 точки, 10 евро за Галито. Живи и здрав, бат Желю. Лахо. Модна Торо, сия маги парвало, Ита Юри, сия маги екори, Мокалоро, сия маги зурало, Паламани марвало. Один сайбин стълка така, ако може. Лага Миткос, один сайбин стълка така. Сайбията, ако може, веднага да дойде тук на место. Тилески улими също. Тилески хламики и минорка. Мо пралоро, сия маги барбало, Ита Юри, сия маги екори, Мо пралоро, сия маги зурало, Паламане барбало. Beni bakam, ağlarım babası, benim babam, babalarım babasının. Beni bakam, ağlarım babası, benim ailim insanım. Alelelele, ine, tevada be, partidlada be, şanjeno be. Samo za Holandia, za Stefan Arnem, za žene originalno. За Жену и неговото семейство! Специално само и Женюски! Мага Миткуса! Lio mangi bori Барвале кирисо. Още 50 евро стават 100 евро. И още 50 стават 150 евро. И още 10 точки за Галито. 10 евро. 150 евро. Барвале кирисар. И от негото семейство. Лио манги бори Барвале кирисар. Barvali kiristar, Gogya leda destar. Barvali kiristar, Gogya leda destar. Ay romaler, ay chavaler, ay chavaler, ay. Благодарим на цялото семейство на Желю. Нека да е жив и здрав Галинско чисто микрофой. Малко, Богомила, ако може да свири за малко Чок Шукар. Лекичко. Чок Шукар! И чок, шукар, и чок, шукар, сели уру, чок, шукар, чок, шукар, чок, шукар, сели уру, бра,
Мирочки за Богомил да продължава поздрава. Чоп, шукар, чоп. Хубите зорите. Брррча. Благодарим ви, хора, да сте живи и здрави. Бог да ви благослови. Живи и здрави бъдете за винаги. Живи и здрави. Всичко е окей. Yes. Така, продължаваме с следващите гости. И Миронка. Миронка подарява 50 лева на малото семейство. Нека да е жива и здрава. Бараргюм чая. Оригинално гале. Охламиката ачънка Дай така. сибимол. Охламиката тънка така. Да си останат на дансинга. И Миронка ка хламика. Бараргюм чая, бараргюм, акана боли, ганжам, каму гел бедана, деш бедая, бебранен садине. Бараргюм чая, бараргюм, акана боли, мой ганжам, каму гел бедана, деш бедая, бебранен садине. Маров мижай, Marov dinaya, Marov dimrone, dane, avov, mamu gidi prani dinaya, ovam, avam. Indi daye dodan, sikoto vilom. Благодарим. Жива и здрава да се, Миронке. Цялото семейство. Как се казваш? Така. Така. Уалис и Венера, печална 50 лева. Нека да бъдат живи и здрави. Подарък за малото семейство. Добър вечер. Една готина жена е тук при мене. И Цвятука. Здрави за Махамекин и най-зорали, най-лачани, най-тули. И Янко, и Милка, и Чириклисти хатя. Акиде, специално и Цвятуката. Така. 10 лева е оркестър руски, оригинално. 100 лева за младото семейство, за кутията. Ама кон... добре. Поздрави ма комши, каки? Кака цвето, каки? Чач, тери, шуна. Каски? Горе специално Янко, и Милка. Янковските милкаки специално Лио Манге Бори. Оригинално, мараба. Яшава Ерджам. Една пара за мен е специално и милката. Lilo mangi bori, barvale ki. Само вървани. И Цвятука мотела геле лака со... Ден ма солно жащателенка казае. Хайде. Особено жащателенка казая тенка ка. Lilo mangi bori, barvale ki resa. Lilo mangi bori, barvale ki resar. Barvale ki resar. Gokjale Специално янковските милкаки. Оригинално продължи за поздрави. Янковските милкаки. Да продължава поздрава. И така, соло бърбани. Тело Миткус, телескоро мимо тело Янкус. Ти опогомили сте башалю Кечакус. Оригинално. Само бърбани, уиличу с опалък телкатка. Ела тука, брат ми, ела тука. Да бе ти бе. Лага Топус, ако може да заповяда на дансинга. Айде кючека да продължава.
само барабани, по-тихичко. Специални поръки! Машащинки! Най-барвалинки! Нехаджалинки! Махамикинки! Изхолинки! Браво! И така, само барабани. Цяло тигрите горе! Така, Балака каза така, тигрите отгоре да дойдат долу. Тигрите! Да не се качваме ние. Тигрите! Ей, там искат магина отка. Айде, тигрите да дойдат тука. Тигросоро! Стефания да даде за соро! И така, Уиличус. Дава 20 точки за Богомил. За тигрите. Да продължава поздрава. Айде. Трча. Jenny Seviyorum. Специално макака тораки. Чакайте малко. И сега тук трета дело даряване. Има ли, няма ли? Нажна са такера. Специално магювенски и тулински. Специално Хамикински и тулински. Ден жива, здрава, благословен. браво. Ей, та-та-та-та. Ра-ба-ба-бам. Благодари. Bastıra. Çektire. Hayda. Kim aldı gelsin. Kaydına gelsin. Kim aldı gelsin. Kaydına gelsin. Hayda. Kaç para bu be girme. 7,5. Bastıra. Çektire. Hayda. Yaşa Bobby. Kim aldı gelsin. Kaydına gelsin. Сола барабани. Ако обича бати Желю с неговата компания да заповядат на дансинга. Трча! Ne paramdasınız, ne tulumdasınız. Ne paramdasınız, ne tulumdasınız. Al bana sakız, satlatayım. İmani yedir beni. Al bana sakız, satlatayım. Al bana sakız yedir. Popolino, kaşı güzel oynuyor. Yaşa Deniz. Popolino, kaşı güzel oynuyor. Така, благодарим на всичките танцуващи. Така, 100. Добре. Нова карта за 1 януари дик слачава. Мамо камера, ирзи обратното.
За гориво, за БМВ-то. Още, Ачо, още 400 евро, специално Мага Миткоста. Така, бургоджийска стъпка, кючека да не се прекъсва. Обаче оригинално, Боги, продължи ли се о бургоджийска кючако е от-до. Хайде, кючека да не се спира. И така, кючека е специално за Желю и за Митко. Продължава кючека. Солормани, кючека продължава, Мага Желюски и Мага Миткуски, специално. Айде, мой момче, оригинално. Я ще се бъде! И пристига една пара Мага Миткуста за оркестъра от Сайбията! Агиде! Соломани, момчета, извинявам се, много малък. Пожелание на бати Митко, песента Лио Манги Бори. Специално за Митко и за Желю. Специално, Вергиле. Lilo mangi bori Barvale keresta Lilo mangi bori Barvale keresta Barvale keresta Argokyale dadestar Barvale keresta И сега пристигат 50 точки специално за оркестъра Мага Желюста. Ай, Романе, ай, Шавале, ай, Романе, ай, Шавале. Мага Миткуските, Мага Желюски, поздрави специално. Айде, майсло. И бори силачи. Камерата къде? Не гледам камерата, не гледам. Стоп, моля. Стоп. Музиката. Оркестъра, стоп. Лио манги бора, голали кестера. Лио манги бора, чорale керesta, chorale keresta. И робе кичавенда, и робе керенда. Кереса, ай, Романер, ай, Шаманер. И пристигат още точки за оркестъра Мага Миткоста. Ай, Шаманер. Соло! Ако обича Богомил да дори тука, Богомил. Само за теб, кичека братосе, кичека братосе. Само се да е, кичека братосе, кичека братосе. Сайди сега за цялата рода, за цялата рода. Само за теб, соло.